А? А гинекомастия ли е смешен? Погледни колко са оформени смешник. Ще има само да смещаеш. Такива. Да имаш. Чуваш ли? Гледай хубаво. Колко няма никога да видиш. Такива на такова нещо. Види ми отпуснати. Къде си сигурен? Не си ги пипал. А? Ще има само да се мечтаеш от такива гърди като моите. Ясно ти е. Пълък. Настри се от тях. Настри се, може да умреш само от тях. Това мога да ти кажа. Настри се.